Гидис. Как пишешь? Библиотека. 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 А, библиотека. Ле-ле-ле, пишите колко много. Айде, помагайте. Мама, какво има там? Я да видим това какво е котенце. Детел? Да. Да. Иди там на ръка. Боре да кой има на ръжа? Трудно на ръка, боре. Бак с нато вода. Ага, а вземете книжките и елате тук където, айде. Елате, елате да седем на топличко. Елате, айде. Айде, муфи. Айде. Айде, фейса. Мини, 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 мини. Елате с книжките, деца. Айде. Айде, уживай, уживай, уживай. А така. Отворете книжките. Разгледайте. Ау, вижте. Ау, патинце. Елате на сам. Нали да вярвам. Браво! Ела, хайде го сложи. А, така, разгледайте, деца. Разглед... О, вижте, вижте, вижте. Берем бенда макъл. А, вижте, вижте, вижте. Мама, се бенда. Мама, няма се бенда.